гости. Позволете ни още веднъж да ви кажем добър ден и добре дошли от името на младото семейство, от името на техните кумове и разбира се от името на най-щастливите родители, семейство Мързеви и семейство Ганеви. Днес за доброто настроение на всички вас свири Орион Бенд от град Хасково с солисти Живка Иванова, моята колежка Елена Беделева и родопският певец Илия Плахо. От сърце желаем на младото семейство много здраве, неугасваща любов и нека да си народят деца, които да радват сърцата им и да красят дома им. На здраве за Диляна и Васил! Някъде мама да поженят, да.